Тази къща е с обща площ 139 квадратни метра. Холът е доста широк. Това е кухненската част в момента, където е сложено леглото. С прозорци, много хубави от едната и от другата страна. 139 квадратни метра с 3 санитарни помещения и 2 спални. Първото санитарно помещение е баня с тоалетна и с мокро. Се намира на първия етаж. Ето го тук. Много голям хол. Завършена е до ключ. Единствено няма ключови контакти, но могат да се поставят. Ето ги двете спални вляво и вдясно. Тръгваме с едната. Доста големи размери. Може би като квадратура е 15-16 квадрата. С завършена баня, без санитарията обаче, т.е. няма тоалетна чиния, мивки и така нататък обзавеждане. А това е втората спалня, която е малко по-малко като размери. Също с по-малко санитарно помещение. Плюсът е тази прекрасна тераса, която е наистина много голяма. Подходяща е тук да се сложат шезлонги, барбарони, абсолютно всичко. И ето това, което не всяка къща го има. Имате доста добра гледка от терасата към морето. Тъй като реално ние сме третата къща в редиците, разположени една до друга. Сега това, което е особено, че тази къща има много голяма веранда. Виждате докъде продължава верандата, която обхваща дължината на хола, т.е. по цялата му широчина е по-скоро. И тя е за сметка на по-малкия двор, който остава. Виждате, дворът е по-малък. Ето, например, там в къщите, които се виждат с много по-малка веранда, дворът е съответно по-голям. Такъв е плюсът, че тук някои хора го слагат с дограма, освояват го, нали, може да си го направите част от хола или да ви е като зимна градина за целогодишно ползване, да е винаги отоплено и винаги да е приятно. Така че тази къща е на невероятна цена също така. В момента е на промоция. Много хубав хол. 2 спални и 3 бани. Станислав Новков от имотен партньор, за друго ме търсете.